Има много Сузуки там, ама това... Едно Сузуки видях. Видях едно Сузуки. Те... Какво е това Сузуки? Мацуки. Те още са косили тръстиката там около Хамамацу, когато хора са правили мотори. Да. Ай, бей, каква джанта е това? Смятаме ли тук да ядем? Май да. В ресторанта. Мисля, че е да. Какво стана за Вилици се свят? Хайде стиваме да хапваме. Хайде. Аз ще направя кръгче с камерата, набързо идвам.
Yeah.